Това е Симеон. Той има чуден апартамент, който е решил да дава под наем. Обажда се на брокера, който пуска обява и му намира наемател. Изглежда добър и свестен, казва си Симеон. На първия месец наемателя му се обажда, че се е счупила пералнята. Нищо, че е нова, аз не съм виновен, казва му той. На следващия месец му се обажда, че ще закъснее и този месец с парите за наем, защото шефа му бави заплатата. Един ден домоуправителят му звъни, че неговия наемател постоянно създава проблеми с съседите и е крайно време да вземе мерки. Ето, че идва следващия месец, а нашия наемател пак не плаща, но този път не си вдига и телефона. Симеон отива да види какво става и намира апартамента си в безобразно състояние. Вече твърдо е решил да се отърве от наемателя и да го съди, а това му струва много време, нерви и пари. Симеон е отчаян. Какво да прави? И тогава се появява Петър, който е най-добрият приятел от детството на Симеон. Той му разказва за Управление БГ фирма, която се занимава с управление на имоти под наем. Те се грижат за всичко, намират наематели, предплащат сметки, грижат се за всякакви ремонти, казва той. Симеон му се доверява и от тогава той вече е спокоен за имота си. Радва се на живота. Получава доходи без повече нерви, проблеми и излишни разходи. Ако искаш да си като Симеон и още над 900 собственици на имоти, свържи се с Управление БГ още днес.